Всъщност искам да му благодаря много за послеслова към книгата, който той написа, беше така любезен да напише и който всъщност свързва настоящата стихосбирка с предишното поетично творчество на Владимир Левчев. Заповядам. Благодаря. Уважаеми дами и господа, приятели, чудесно е, че чухме едно такова представяне от един по-млад поет. Вие видяхте, че и знаете, че Иван Ланджев е не само един чудесен поет, но и може да се каже и чудесен литературовед, тъй като той е вече доктор. Спомена Мартин за този послеслов. Той не беше послеслов и не ми беше поръчано като послеслов. Трябваше да напиша няколко думи за маншета на книгата, но аз се разпрострях повече и Мартин беше така любезен да предложи това нещо да се публикува именно като кратък послеслов. Аз след малко ще го прочета този послеслов. Но искам преди това да кажа, че чудесно е, че тази вечер ни събира Владимир Левчев в една толкова разностранна аудитория. Тук има писатели от неговото поколение и то е някой от най-значимите писатели и поети от неговото поколение. Има поети и писатели от по-новите поколения, а виждам в залата и съвсем млади хора, което е чудесно. Сега ще ви прочита този кратък послеслов, след което ще си позволя да добавя още няколко думи по 4 проблема. Този текст мой се казва няколко думи след първия прочит. И стиховете в сбирката Точно време са пронизани от мотива за съня, за неясния, множествения субект на сънуващия, както бе в емблематичното за 80-те години Владимир Левчево стихотворение «Кой сънува моя живот», както и в книгите му «Събрани се» от 2005 година, «София под луната» 1991 година, «Сънувани разкази» 2014 година. И в тази книга споменът за детството в Софийския квартал край Западния парк с многозначния символ на минящата не само цветовете си Витоша се разгръща в уводната поема, само където споменът е отишъл още по-назад във времето. Но въпреки тази тематична свързаност, стихотворението в Точно време са радикално нови, различни, в сравнение с поетиката на творбите от предишните стихосбирки на поета. Това е книга с трагически вариации за отминаващите мигове, за техните образи и за невъзможността да ги имаме като памет, като осмислен наш живот. В тази книга, чрез библейските сюжети и чудеса, можем да съберем безкрайното множество на човешките лица и скърби в едно единствено въплъщение – богоявление. Това е концептуална книга. Тук в цикъла портрети, евангелисти и персонажи от старогръцката античност ни дават като матрици възможност да мислим в психологическа дълбочина и в предметността на жестовете им за обикалящите ни типажи от ежедневието. А заедно с тази усложнена проблематика в стихотворението имаме и виртуозна, и наистина прекрасно е, че Иван Ланджев го подчерта, виртуозна игра. Аз съм съгласен с него, че това не е експеримент, а това е действително овладяна не просто стихотворна техника, стихотворно майсторство. Имаме виртуозна игра с стихосложението, чуваме и ритмиката, строфиката и звукописа от лирически текстове на Яворов и Лилиев. Безкрайно интересно да се видят дори в някакви интертекстове точно тези. Те не са само звуково-ритмични, те са и много по-дълбинни съответствия. Точно време трябва да бъде една внимателно четена книга. И сега 4 проблема, които искам да добавя. Първо, искам да кажа, че тази книга по някакъв начин подхваща нещо, което е традиционно за българската поезия от времето на така наречения алегорически символизъм. Ние имаме най-малко 2 типа символизма основни. Символизма на малкия образ, камерния символизъм, символизма на тишината, на сянката, на полусловото и другия монументалния, монументализиращия се алегорически символизъм на Теодор Траянов, на ранния, да кажем, Людмил Стоянов, някои текстове на Емануил Попдимитров и прочее. При този алегоризиращ символизъм, както знаете, много често точно се представят културни герои от
Библията от античността и така нататък, но при тях действително имаме едно особено монументализиране и легендаризиране на образите. Съвсем различно е именно при използването, при правенето, създаването на тези прекрасни портрети, които Владо ни представя в първия дял на книгата. Тук действително по-скоро традицията не е толкова в тези български текстове от високия български модернизъм, колкото по-скоро това е една традиция, която идва от Елият, която идва от редица други автори, които създават, както знаете, в рамките на европейския висок модернизъм, създават точно тези портрети. Тоест, това са портрети. Макар да се използват културни герои от миналото и то от библейската древност и от античната древност, те са всъщност наистина типажи от всекидневието. Тоест, ние можем да наложим тези матрици върху всекидневни персонажи, които по някакъв начин ни заобикалят. Но все пак, разбира се, тази аура и не само тази мощ, интелектуална, духовна и прочее на културните герои, на големите културни герои от миналото съществува и тя придава и на тези всекидневни персонажи съвсем друг ореол и ги откроява, така да се каже, в това всекидневие. Второто нещо, което искам да кажа, може би тук трябва да се добави, че това е най-християнската книга на Владимир Левчев. Не се боя да го кажа. Той е експериментирал, както знаете, и с будистки мотиви, и с мотиви от далечния изток и така нататък, но тази книга, не казвам, че тя е, така да се каже, ортодоксално, източно-православна християнска, но тя е с една дълбинна, именно християнска културна идентичност. Много, много силна и не случайно, разбира се, завършва и с тези мотиви, които и Иван Ланчев така прекрасно ни представя. Втория проблем, който искам така съвсем накратко да кажа, вече се споменава няколко пъти и съвсем естествено стихотворението "Кой сънува моя живот". Тук има хора, има колеги, има приятели, има писатели, и то значителни, големи писатели, които могат да свидетелстват, че това стихотворение е една от емблемите на 80-те години. Това е стихотворение, което звучеше в нашето съзнание, включително с политически импликации. Защото кой сънува нашия живот? Спомнете си, че имаше тогава един лав по времето на социализма, няма да им живее този живот. По някакъв начин, така да се каже, това са паралелни изрази, паралелни конструкции, че някой сънува нашия живот, че не може би ние точно живеем. Тоест проблематизацията на това, идентични ли сме ние на самите себе си, така да се каже, в нашето битие. Това беше много важен мотив и самото това стихотворение действително беше стихотворение емблема на ето това поколение, което, припомня ви, беше така прекрасно представено в тази антология последните на 80-те. Третия проблем, който искам да засегна, е проблема за Америка. Както знаете, Владо живя доста време в Америка. Аз съм имал възможността с него, благодарение на него, при третото ми ходене във Вашингтон, да видя във Вашингтон съвсем други неща, които до този момент не подозирах, че съществуват в Вашингтон. Включително и прекрасни и доста, как да кажа, underground кръчми. Кръчми, които много хард се пиеше текила. Това беше доста ужасно. Владо живя толкова години в Америка, но наскоро, когато правих един мой текст, или по-скоро се опитвах да правя един мой текст, да правя нещо като, така да се каже, обзор на американските мотиви в съвременната българска поезия, с доста голяма доза очудване, натрупвайки книгите на Владо, видях, че всъщност неговите американски стихотворения, американските му мотиви са много малко и много пестеливо дадени. Въпреки че той би могъл, разбира се, много по-добре от всички нас, защото аз съм писал есета за Америка, но да не говорим за поети, които един път са отишли и веднага трас се връщат с една американска книга. Владо такова нещо не направи. Значи не го е гепила истерията, махам се, напускам ви, няма да ви живее този живот и така нататък. Тази социална истерия ни най-малко не го беше обхванала. Не само това, вие знаете, че Владо след един много важен за него интелектуален опит в Америка, където той не си губил времето като някои други хора, се завърна, стана преподавател и, разбира се, продължи да създава своята прекрасна поезия. Това е много важен опит. На фона
на много други писателски, интелектуални и, така да се каже, емигрантски съдби. И четвъртото нещо, което искам да кажа, тъй като виждам в залата още един път да го подчертая, много млади хора, които не знаят цялата история, така да се каже, и на Владимир Левчев, а и на всичко това, което се случваше в края на 80-те години. За мен е огромна чест, че съм един от тези, които бяха поканени от Владо, от Едвин Сугарев, да бъда сътрудник на техните самоиздатски издания "Глас и мост". Уважаеми приятели, колеги, това беше изключително важно. Тяхната смелост, тяхната гражданска доблест да създадат тези издания, да можем ние да се обособим, ние, които мислихме алтернативно в литературата спрямо казионното, спрямо официалното, комунистическо и така нататък, те ни дадоха тази възможност ясно да се обособим. Искам да ви кажа, че не беше дори толкова важно какви са текстовете. Някои от текстовете можеха да излезат и в други издания, но за нас беше изключително важно да публикуваме именно при Владо и при Едвин в техните издания, за да се различим, да се разподобим, да се противопоставим, да излезем извън, срещу и така нататък. Така че, Владо, поздравление за прекрасната нова книга. Искам да поздравя нашия приятел Греди, който е всъщност съавтор в тази книга. Той не просто е, така да се каже, автор, художник на тези прекрасни рисунки, но той е съавтор, наистина сътворчески присъства в книгата. Да поздравя, разбира се, и Мартин за чудесното издателство, за чудесния издателски успех и да ви пожелая на тези от вас, които все още не са чели книгата, внимателно, задълбочено и вдъхновено четене на тази стихосбирка на точно време. Много благодаря на трима ви, на моя издател Мартин и на Мишен Делчев и на Иван Ланчев. И разбира се, накрая и аз един прекрасен български художник, с който всъщност имаме колективна книга, така да се каже, едно чудесно произведение на изкуството се получи тази книга. Тя, аз мислех да чета само от нея и в нея няма политически стихотворения, но може би заради това, което се случи вчера в парламента и което доста ме покруси и мисля, че много хора някакси беше един знак, че започва да буксува съдебната реформа, която всички толкова много очаквахме. Искам да започна с едно политическо стихотворение, което не е от тази книга, то не е дори стихотворение. И е писано 2013 година, по време на големите протести тук, които имаше в София. То се казва "Тъмната София". Мога да кажа с задоволство, че сега виждам, че поне тук пред НДК София вече не е толкова тъмна, но тук става дума за нещо друго. София е най-тъмната столица в Европа. Живеем в сенките на близкото минало, които не хващат изневиделица за гърлото, спрелия асансьор в подземието на съня за светлото минало. За златния век в разкопките между джамията и Цуми. Сиви кардинали ни заплитат в сенчести бизнеси, оковават ни в обръчи от фирми, докато слугите им ни приспиват с кулуарни словоупутства от екрана на телевизора. Перовския канал мирише на тоалетната на парламента. Но ние сме като орлите. Имаме си и Орлов мост. Само че под моста не тече река, а канал. Мостът ни просто свързва Цар-Освободител с Цариградско шосе. Сънуваме как Ориент Експрес със сладко потракване ни носи към Европа. Сънуваме, че пътуваме. От време на време ранобудни петли и студенти идват съня и ни викат в ушите: събудете се, сънва се, сънвайте се. И като в оня детски сън, ние веднага се събуждаме, изпичкват ни, нахранват ни, обличат ни за училище и излизаме с натежали, че тук аз си ги бях отпечатал, защото не виждам добре в книгата, обаче не съм отпечатал края. Излизаме с натежали от Просвета чанти, но сега да го намеря сам.
Крачим бодро по тротуара пред университета, щастливо си тънаникаме, върви народа възродени към светли бъднини върви. Но изведнъж осъзнаваме, че още сме под юргана и събуждането също е било на сън. София е най-тъмната столица в Европа. Ноември 2013 година. Събуждането понякога също е на сън. Съжаление. Сега, за да не завършвам на такава мрачна нота, от тази предишната ми книга, която се казва "Любов на площада", тя е антология с любовни и политически стихотворения, писани през последните 35 години. Ще прочета още едно и след това ще прочета няколко от новата книга, която е по-различна по характер. Това е от любовната част вече, не от политическата. Среща. Морето, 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 морето. Отваря на плажа еничек меджета, изхвърля тела на любими умрели и катове бабини бели дантели. Въздиша октомври с лъчи сред листата, изкърца стения мрак зад вратата, под прилив на фарове върху тавана. И риби подскачат за миг над юргана. Студеното съмно море под чаршафа, часовник в ухото на мида на шкафа и облият писък на обеден гларус и мидите с острия мирис на старост, ръждясали мачти, планктонни мечти, делфинът се учи как да лети, приижда огромно и живо морето, което отдавна удави детето. От плясък е пясъкът ням, но всичко, което го няма, е там. Там вътре е всяко забравено нещо, потъвам, заспивам, отивам на среща. И сега ще прочета първо, може би само две части от тая поема, точно време, защото е малко дълго да я чета цялата. Точно време. Планината лилава вече в преспи. Силава грозде и бяло сирене вечерям на балкона в западния парк преди 50 години. Планината се предмрежва и разнищва като стари тънки. Пръщи заснежен екран на черно-бял телевизор. Идва Сънчо, аз съм Сънчо, пада нощ. Под уличните лампи падат тихи бели пеперуди върху черния асфалт. Пеперуди, пеперуди, утре кой ще ни събуди, утре кой ще ни запомни в ноемврийската мъгла. Себе си дали ще помни, вият кучета тревожни, скитат спомени бездомни в ноемврийската мъгла. Миговете неотложни, накъде са отлетели, като пеперуди бели, през световната мъгла. Нашите мигове са ваши, вашите мигове са наши, или ние с вас сме техни, есенни невели вехнат в ноемврийската мъгла. Хайде, изберете дружки, светват вечерните кружки, отлетяхте в ноемврийската мъгла. В Здрача времето се втвърдява, едно дете тича нагоре по белия баир зад блока, звонена шапка, черни бутуши и дървени ски на рамо. Планината е мамут от ледниковата епоха, изкопан в небето след залез. Един оцелял английски моряк от кораб замръзнал в Северния океан през 1948 крачи на ски в канадската тундра и влачи спомени. Мундир с златни копчета, семейна снимка в позлатена рамка, с изсушена теменушка по стъклото и китайски порцеланов чайник. Най-близкото населено място е 10 000 мили на юг. Но какво е времето? Какво е времето? Черни стъпки по белия лист на полето, пишеш букви в безкрайно поле. Продължаваш да крачиш нататък по здрач, без компас, без водач. Свободата в съня те извика и ето, свободата е бяло поле. Ти си сам, нямаш майка, ни син, ни жена, ти си сам като вик в тишина. Палиш огън, копаеш си дупка в снега, ти си синия сън на снега. Утре рано ще свети световния сняг.
Свободата ще бъде пак бяло поле. Ти ще крачеш нататък в полето без път, в тишината самотен вик, уста с замръзнал език. Сега да прочета някои от тези портрети също, които така подвеждащо имат библейски заглавия, но разбира се, става дума за нас и за някои истински портрети и всички нас. Ние в пустинята. Това започва с един епиграф от Евангелието на Матей. Тогава Исус биде отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушен от дявола. Това е по време на 40-дневното му пребиваване в пустинята, което е първообраза на Великденските пости. И приближи се до него изкусителя и рече: ако си син Божий, кажи тия камъни да станат хлябове. Ние сами направихме от хлябовете камъни. Ние сами повикахме ангелите да ни помогнат да скочим от стрехата на храма в прах и кръв. Ние сами се поклонихме на дявола, който ни показваше света от планината. Поклонихме се на дявола, но света не получихме. Тогава изкусителят завика с нашия собствен глас към света: вижте как сте ни изоставили в пустинята. Вижте как умираме сами от глад. Вижте как заради вас се мъчим. И нашият вопъл ни изпълни с мъченическа наслада. Магдалена. Тя продаваше парфюми с дъх на мухъл в тъмен магазин. Вечерите си прекарваше в компанията на препълнен пепелник и екран. Виждаше се с мен и мълчеше отдалечена, или говореше за болести и билки. Заподозряха, че има таен живот. Веднъж, неочакван, погледнах през окрехнатата, скърцаща от държан смях врата. И я видях на дъщения сипаничев пот да си говори с гол червен залез на 50 години. Кажете, ако почне да става много, да не дума саждата. Това за Тантал, понеже стана дума за него. Той е в две части. Миризма на печени чушки в двора, миризма на изгорели години, миризма на прокъсана черга върху глинен пот, миризма на жарава в железната печка, миризма на божури, на ръждиви козли и на кандил в полунощ. Старецът е изгубил обонянието си за този свят. Той е мършево куче, което се души с духове. Седи на дървения стол в скафандър, пълен с въздух от изгоряла планета. И втората част. Жаден съм. Навеждам се да пия от водата, но тя се отдръпва в пукнуса от мен. Така е вече цял живот. Навеждам се, жадувам. Може би когато спра да се навеждам и жадувам, водата сама ще дойде, ще ме прегърне и ще ме заведе от дома.